И здравейте хора, защото видео ще играем гранушка, че не сме я виждали от дълго време. Ето тук и малко. Така, айде да спираме малко музиката. Даме така. Даваме! Сега искаме да се видим старата легло, нали? Това видео го снимам в 2 часа. Айде! Ето ga и владичката. Сега с нея ще викаме Гранушка. Гранушке! Къде си, ма? Чакай, сега ще извикам. Фърляме! Къде си, ма, бабо? Ето. Както виждам, не се променила дълго. Същия лайна куклукси. Ма, Гранушке, ти не може да остигниш, ма. Бабки. Айде да отиваме малко сега в кухнята. От така. Гранушка е бавна. Вижте, даже ма загуби. Сега ще ga извикам. Чакайте малко, така. С венеца. Взимаме властта, фриляме го. Ето тама. Бавно. Хора, кажете какви пранкове да измислим на тази лудата бабка. Айде, ма, ти не знаеш как да бягаш малко. Както виждам, не се променила. Много ядеш жуниори даже. Трябва да си гледаш малко повече сериалите. Да спървам през прозореца. Така. Гранушка не загуби. Ами тя ме загуби даже. Чакайте, сега ще го извикаме. Айма. Тя отвори вратата, сега. Ето, Гранушка идва. Отваря вратата. Айде, ма. Сега не може да ни... И вижте сега, да видим. Дали ще... майко, тя скапва барната. Гранушке, само какъв си гаден, мирислив буклук. Баден, 2 хора. И сега, мисля да приключа това видео тук, приятели. Да ви е харесало, оставете по един лайк, коментирайте и отдолу напишете в коментарите какво да прахнем, баба. И айде, чао!